Нощен хоризонт. Ненко Генов е автор на обичаната трилогия с Богом Дневнико, разказваща за перипетиите на един петокласник. Изпъстрени с илюстрациите на автора, книгите станаха любими на малки и големи. Ненко е учител, живее заедно с семейството си в Полша. Наскоро се гмурна в дълбоките води на фентази жанра с първата книга от приключенията на Капитан Клод и небесните негодяи, пратеник през портала. Ето какво Ненко разказа за новата си история. Капитан Клод е пиратски капитан, който е предводител на небесните негодяи, и особеното тук е, че първата книга не започва в света на Капитан Клод, а започва в реалността, където Капитан Клод се материализира, появява се и книгата започва как той се среща с едно 15 годишно момче, Мат, и се оказва, че всъщност Мат е младият автор, който иска да напише книга за Капитан Клод. Така че книгата започва като среща между автора на бъдещото произведение и главния герой. А защо Капитан Клод се е материализирал и се е появил в нашия свят? Причината е също много интересна, че той осъзнава, че за него дните започват да се повтарят. Събужда се, получава дежавю в много моменти, вижда едни и същи лица наоколо, чува едни и същи разговори и осъзнава, че нещо не е наред. Започва да провежда свое разследване, свързва се там с доверени хора от своя екипаж, започват да изследват тази странна ситуация и най-накрая стигат до заключението, че те са герои в книга, която обаче не е донаписана. Книгата е зарязана по средата на главата, по средата на изречението дори, и просто историята на Капитан Клод стига до някъде и не продължава. И тогава Капитан Клод намира начин как да излезе от собствената си история и неговата мисия е да намери своя автор и да го помоли, да го убеди да завърши книгата, да завърши неговите приключения. Защото ако тази книга не бъде завършена, света на Капитан Клод рано или късно ще изчезне. За да се поддържа един въображаем свят, е нужно да има емоция от страна на читателя или на публиката като цяло. Дали това ще е литературен свят, дали това ще е свят от кино или от филм или от компютърна игра. Трябва някой да вярва в този свят, да иска да се пренесе в този свят, да влага някакви свои чувства и емоции, иначе този свят престава да съществува. Това е идеята зад книгата. И така Капитан Клод трябва да намери автора и да го убеди да довърши тази история преди времето му да е изтекло и преди той и света му да са изчезнали. Мат, твоя герой, както спомена и ти, е млад, неуверен писател. А колко уверен бе ти, докато пишеше тази първа част от приключенията на Капитан Клод? Ние точно това много се смяхме с Христо Коцев, шефа на Artline, тъй като той така ме хвана, че много автобиографични елементи има в книгата. Аз си признах, че въпреки, че вече ме познават хората с трилогията с Богом Дневнико, че фактически Капитан Клод аз започнах да го пиша още преди с Богом Дневнико. С Капитан Клод историята е такава, че аз започнах ръкописа много отдавна, преди 10 години, и имаше така периоди, през които пишех много, после периоди, през които е трябвало по една или друга причина да оставя книгата на пауза, ражда се дете или пък нова работа започвам някъде. И в един момент просто факта, че не съм довършил още историята на Капитан Клод, започна много да ми тежи. Исках просто да си докажа или да проверя дали ставам за писател. И си казах, окей, Капитан Клод може да почака малко, тъй като това е фентази, което се пише една идея по-трудно от други жанрове, тъй като всичко трябва да се измисли, да се обоснове. Света да има, въпреки че е измислен свят, той все пак трябва да бъде реалистичен за читателя, за да не се пропука логиката на цялото повествование. Трябва да има светоизграждане, което да е солидно и читателя да вярва, че тези неща са наистина възможни, а не просто набързо изсмукани от пръстите, необмислени. И така си казах, ами аз работя като учител,
ежедневно се виждам с деца, с съученици, които общуват помежду си, виждам какво се случва, какво ги вълнува. Аз имам доста живи спомени от собствените си ученически години и така реших да напиша с Богом дневнико, която ми отне сравнително по-кратко време като написване от първата книга за Капитан Клод. А пък с Богом дневнико потръгна и много бързо доведе до втора част. Започнаха да ме питат, ще има ли трета, кога ще видим трета част. И Капитан Клод така си отчака. И в крайна сметка, когато дойде времето да се завърна към Капитан Клод, вече имаше с Богом дневнико 1, 2 и 3, но това е първия роман, който съм започнал да пиша, е това. Така че има много интересен паралел между историята на книгата и историята в книгата. Така че зад кулисите фактически доста мои черти и доста от случките, през които аз съм минал пишейки, ги виждаме и в МАТ като млад прохождащ писател. Пише ли се в фентази жанра по-трудно? Разговора ни с Ненко Генов продължава след малко. Тази вечер по традиция си говорим за фентази в тази поредица. Защо според теб фентазито се пише може би малко по-сложно от останалите жанрове? Не знам дали е по-сложно, защото има най-различни жанрове. Ако трябва да напиша, примерно, политически трилър, а не разбирам нищо от политика, за мен ще е страшно трудно да напиша политически трилър. А ако целият този фентази свят вече го имам в главата си, ще ми е много по-лесно да напиша въпросното фентази. Въпросът е, че в историята на Капитан Клод има пътуване между два свята, от един свят в друг, от един момент в друг, от една епоха към друга. И тогава има един такъв парадокс. Добре, ако те могат да пътуват във времето, защо просто не се върнат примерно няколко часа или няколко дни назад и да оправят нещата, да оправят всичко лошо, което ще се случи преди то да се е случило. И тогава се губи конфликта и трябва да се измисли по какъв логичен начин да не направим така, че магията или в фентазито или техниката в научната фантастика да не е всесилна. Да дава на героите някакви фантастични възможности, но тези възможности все пак да не са неограничени и по логичен начин човек да ги ограничи, да каже, добре, възможното е до тук поради тази и тази причина и са се случили тези недоразумения заради еди какво си. Например, хората ме питаха защо тогава, как така той се е появил, как Капитан Клод се е появил при автора, преди автора да е написал книгата. Защо Мат, когато среща Капитан Клод за първи път, не го разпознава. И тогава трябваше да им обясня защо е така, пътувайки от своя свят към нашия. Нали, Капитан Клод получава помощ от учен, който изобретява такава машина за отваряне на портали между реалностите. Само, че те като живеят в книга, за тях времето тече по различен начин. И Капитан Клод обяснява там в една от главите, че при нас не се случват всички неща, които ти се случват на теб. Ако се помъча да си спомня какво съм ял на закуска тази сутрин, например, няма да си го спомня, защото никой не го е написал, тъй като то няма никакво отношение към сюжета на книгата и е излишна подробност. Така че в света на Капитан Клод се случват само важните за сюжета неща, които имат някакво отношение към историята, носят някаква информация за читателите, движат действието напред. Такива неща, като нали, те някой път се шегуват хората, че героите във филмите никога не ходят до туалетна, освен ако не трябва в туалетната да се срещнат с някой информатор или да избягат през отдушника или нещо подобно. Така че и тук е така. И тъй като времето в света на Капитан Клод не тече по нормалния начин, и той, идвайки в нашия свят, планува да се срещне с момчето Мат, с автора, в момента, в който той спира да пише. А фактически изчисленията се объркват заради тези разлики между нашия и техния свят и той попада в момент, в който Мат още дори не е започнал да пише и тогава настава пълна каша и нещата се объркват много. Как би реагирал ти, ако някой твой герой те потърси по този начин? И смяташ ли, че някой от героите ти има защо да те потърси? По принцип, ако герой излезе от книга, най-вероятно ще потърси сметка на автора. Понеже една книга, за да е интересна, в книгата трябва да има конфликт. Така че този герой, като излезе, ще каже: ти какво правиш с мен? Защо ми съсипваш живота и ме прекарваш през всичките тези неща, само и само да си напишеш интересната книга и да ти ръкопляскат хората и да я купуват в книжарниците? Ти не разбираш ли, че
в тая книга нещо, което си написал, аз това нещо го преживявам. За теб са само думи, а за мен е реалност. И, например, ако напишеш, че са ме промушили с нож, мен ме болят. За теб са само думи. Така че предполагам, че ако някой герой излезе от книга, най-вероятно ще потърси сметка на автора. Тежко му и горко на някой като Стивън Кинг. Ненко Генов сам прави илюстрациите към С Богом дневнико. За книгите, посветени на капитан Клод, обаче се доверява на друг. След малко ще разберете за какво става въпрос, а интервюто с българския писател, живеещ в Полша, ще продължим след песен. За С Богом дневнико ти правиш илюстрациите, нали така? Да, да. Тук обаче ти си поверил задачата на Галин Георгиев. Какво търсехте при капитан Клод и въобще защо избра този път да работиш с още някого по книгата? По принцип, С Богом дневнико и Капитан Клод са много различни като жанрове. С Богом дневнико е илюзията, че читателя е отворил дневника на петокласник. Така че рисунките са карикатурни, забавни, смешни, много по-простички, адски различни като стил и отразяват тона на книгата, допълват до голяма степен в определени моменти текста с някакъв смешен коментар или кратък комикс. И на ниво тетрадката на петокласник си докарвам илюстрациите и самичък. И ми беше много забавно аз да си ги нарисувам. Така книгата, според мен, книгите станаха по-лични, понеже аз съм не само автор на текста, но и илюстратор, но никога не съм имал самочувствието да нарека себе си художник, тъй като нито съм завършил художествено изкуство, нито съм способен да нарисувам нещо от класата на добрите илюстратори, било то български, било то световни. А Капитан Клод е много по-различна като тон и аз винаги съм си я представил с нечии илюстрации, винаги съм си я представил така като визуално грабваща книга, като плакат на някои от любимите ми филми, например, или пък книгите игри, които така четяхме през 90-те години, винаги са ни грабвали още от заглавия, още от корица. И точно този ефект съм търсил и с Капитан Клод и Небесните негодяи. А Галин беше човека, който ме впечатли най-много с концептуалните рисунки, които изпрати, понеже издателство Artline обявиха конкурс, без да пускат детайли, кой е автора, какво е заглавието, обявиха конкурс, получиха кандидатури от различни художници, които изпращаха свое портфолио и след това получаваха описание на главните герои, на Мати на Капитан Клод и трябваше да изпратят своята визуална интерпретация на базата на описанието на героите като външен вид, като характер и като роля в повествованието, как те ги виждат, как те си ги представят и илюстрациите на Галин ме грабнаха от пръв поглед, много ми харесаха. Освен това, знаех, че Галин също така е работил с други издателства и че е сериозен професионалист, който може да изпълни един проект от начало до край в срок, докато по някой път човек може да се опари. Много зависи от човека, с който работиш, а пък с Галин наистина страхотно се сработихме. Ти беше в България, за да представиш книгата на две събития до момента, нали така? Да. Как преминаха срещите с читатели? Премиерата в София и премиерата в Пловдив бяха за мен едни много паметни, много зареждащи с енергия събития. Първо, премиера на книга, на твоята книга, това е достатъчно. Само по себе си е достатъчно, за да е нещо много специално. Но дойдоха толкова много хора, включително хора, които не бях виждал от години или хора, с които поддържам контакт от години, а никога не съм виждал на живо. И беше просто един такъв огромен бонус. И аз дори най-накрая след срещите в Пловдив казах на всички от издателството, им казах, не знам книгата дали добре ще се продава, дали вашите вложения като време, усилия и бюджет за издаването, надявам се да ви се изплати. Но за мен тези две вечери, на мен вече всички безсънни нощи писане ми се изплатиха в рамките на тези срещи, понеже просто толкова позитивни преживявания, струва си човек да напише книга дори само заради това.
Още за връзката между Сбогом Дневнико и Капитан Клод ще ви разкажем съвсем скоро. Сега ти спомена, че приключенията на Капитан Клод и Сбогом Дневнико са много различни като поредици, но по някакъв начин, докато създаваше Сбогом Дневнико, ти каза, че по това време си мислил и върху Капитан Клод. Двете неща помогнаха ли си по някакъв начин? Ами мисля, че да. Мисля, че си помогнаха, тъй като на мен много ми се иска всяка следваща книга да развива персонажите, героите да озряват, да съзряват. Мислейки по едната книга, другата чака ред, като че ли, но всъщност мозъкът ти работи. Някъде там отзад, като фон, идеята седи и зрее. Дори в момента да поливаш едното дърво, другото дърво пак го огрява слънцето и там също нещо се развива, нещо се случва. Така че, работейки по Сбогом Дневнико, ми хрумваха различни идеи по Капитан Клод, които съм си ги отбелязвал, записвал и са допринасяли. Но също така си открих и някои неща, които свързват с Богом Дневнико и Капитан Клод, като тематика, като послания, като мотиви. Въпреки че книгите са страшно различни. Има определени моменти, в които те казват едно и също, но по различен начин. Ти предвиждаш това да е поредица също, приключенията на Капитан Клод. В този ред на мисли вече имаш ли представа как ще се развият следващите срещи между Мати и Капитан Клод? Да, то в интерес на истината в началото не ми беше план за поредица, но просто приключенията се проточиха повече, тъй като човек знае в каква посока отива, пишейки, поне при мен е така. Знам къде искам да се озоват героите накрая и знам какво искам да постигна като финал, но пътя до този финал и разклоненията, които виждам по пътя, понякога ме отвличат и си казвам, о, тук може да се получи нещо много интересно, можем да развием примерно този второстепенен герой. Или пък, леле, аз не подозирах, че имаме потенциал да разкажем и тази история. И за да не става прекалено обемна книга, понеже аз лично предпочитам бързи четива, обичам динамични книги с кратки глави, които те карат да ги изяждаш на един дъх. И затова си казах, че Капитан Клод явно няма да успея да сместя всичките си идеи в един по-компактен и по-динамичен том. И затова разделих поредица да се получи. А втората книга, по нея трябва сега да работим редакция, тъй като още преди да излезе първата, аз бях казал, че цялата история на Капитан Клод е така примерно на около 75% написана и продължавам да работя по нея. И от тези 75% взимам там, докъдето смятам, че трябва да приключи първа книга и го изпращам като том първи на издателството. Работим го това. И ако настъпят при редакцията някакви сюжетни промени, които да повлияят на по-нататъчното действие, преработвам го и продължавам напред. Така че имам доста ясна представа какво се случва по-нататък. Втори том може да се каже, че чака редакция и илюстрации, написане. Винаги може да има някакви нови идеи по време на самата редакция, да се вмъкне нещо или пък да се изреже, в зависимост от това как работи историята. Винаги 2-3 глави мислят по-добре от една, тъй като е полезно, много е полезно за един автор да има чужда перспектива. Някой с свежи очи да погледне на това, което си написал. Ти толкова време си живял с идеята, че тази история се развива по този начин, че ти я гледаш отблизо и вече си свикнал с начина, по който изглежда, а някой, който я възприема за пръв път, може да ти каже, бе, знаеш ли, тук нещо липсва, или пък тук действието се затлачва, или би било прекрасно, ако тук се разчупи малко с еди какво си. Така че ти като автор не си длъжен, разбира се, да се съгласяваш или да приемаш някакви такива чужди идеи, но Поли, която беше мой редактор за Капитан Клод, е страхотна. Много добре ни се получи работата. Нямам търпение да видя какво ще ми каже и по втори том. Останете с нас и след новините в един, уважаеми слушатели, когато заедно с Ненко Генов вече ще си поговорим и за една доста важна, смятам, тема, именно за образователната система и как да разговаряме за книги с децата. Очаквам ви след малко.
Трябва ли да учим децата на любов към книгата или трябва да ги оставим сами да откриват световете между страниците? На това, така да се каже, уважаеми слушатели, посветихме втората част на разговора с българския детски писател Ненко Генов. Нека чуем неговото мнение сега. Ако кажем, че трябва, това е много ограничително и нали, всяко изкуство не би трябвало да влиза в коловози, в шаблони, но аз за себе си имам определени разбирания, мои лични, колко са актуални и адекватни, надявам се, че са. Но много зависи за каква възраст човек пише. Аз, например, пишейки с Богом дневника или Капитан Клод, никога не съм мислил, чакай, аз пиша за трети клас, или аз пиша за седми клас, или за 18 годишни. Не мога да използвам тук тази дума или не мога да вкарам онази дума. Аз просто пишех такива книги, каквито аз обичам да чета. И си казах, не виждам такава книга наоколо, ще си я напиша аз. Ако на другите им хареса и се намерят хора, които споделят моите възгледи и моя вкус, страхотно. Ако не, здраве да е, поне ще съм си го избил от системата, този творчески порив, ще съм си го пуснал на воля да излезе от главата ми. Нещо, което аз много мразя е когато някой подценява публиката си. И захаросва, примерно, историята, да не може да се случи това или онова, защото да не са стреснат децата. Децата няма да се стреснат от книга. Те ще се стреснат повече родителите, какво чете детето ми. Но, примерно, аз на всички казвам, че Капитан Клод е подходящ за всяка възраст, тъй като в него няма някакви страшни такива кървави събития. Има битки, които са битки, забавни битки, като в... Аз много обичам Междузвездни войни, така че винаги ми идва да дам пример с Междузвездни войни. Междузвездни войни, според мен, са филми за всички възрасти. Нямам никакво притеснение да го гледа 6-годишната ми дъщеря, нямам никакви притеснения да го гледа 12-годишната ми дъщеря. Аз съм на 37 в момента и обожавам всичко от Междузвездни войни. Така че Капитан Клод е нещо такова. Подходящо е според мен за всички възрасти. И да, там няма кървави сцени, няма неприличен език, но това не е защото аз съм си поставил тези ограничения, защото така го чувствам и така на мен ми харесва. Ако някой иска да напише книга, в която такива сцени присъстват, то тогава има две възможности. Или тези сцени са необходими и трябва да ги има, защото контекста на историята го изисква, иначе би било обидно да ги няма и би било да излъжеш своите читатели. Слушайте, света е чудесен и такива неща не се случват. Това би било измама, замятане под килима или пък гледане на света през розови очила. Ако пък тези сцени присъстват, трябва да са смислени. А някои хора пък пишат тези сцени и се продават на базата на нещо, което примерно в хорър киното го наричат exploitation или пък shock value. Тоест експлоатираш някаква тема, примерно зомбита или канибали и казваш тук сега на това ще му изядат мозъка, примерно. И шокираш публиката. Има ли там някаква драма, има ли някаква смислена история? Ти продаваш едно зрелище и го продаваш на базата на шокиращо съдържание, което за мен е панаирджийски способ и не е стойностно изкуство и стойностна история. Така че не бих казал, че и за детската литература би трябвало да има някакви строги правила. Да, ще се чете от деца. Не можем да им поднесем всичко прекалено буквално, но аз съм чел детски книги за войната в Афганистан. Чел съм детски книги за бежанци, които преминават през граници. А как се говори интересно за книги? Така че да убедим и по-малките. Много е трудно да се отговори по един единствен начин на този въпрос. То е малко като можем ли да убедим децата, че математиката е интересна. Те някои деца обожават математика и ходят на състезания по математика, докато други едва се взимат изпитите, примерно. Нали? Той с книгите е така. Аз като учител мога да кажа, че има деца, които четат, има и деца, които не пипват книга, но много зависи от начина, по който ги възпитават родителите, много зависи от средата, в която те попаднат. Мисля, че днес
когато книгите трябва да се състезават с толкова много други медии, платформи, формати, децата имат достъп до океан от забавления. Самите книги като разнообразие също са цяла вселена от заглавия, от серии, от какво ли не. Аз, ако имах достъп до такива интересни, вълнуващи книги, до толкова много комикси, когато съм бил малък, най-вероятно щял съм да лудна и да се побъркам, но въпросът е, че не са само книгите. И в това няма нищо лошо само по себе си. Аз не бих ограничавал децата по никакъв начин като някаква културна диета, да кажем, че само книгите са. Това е. Света се върти около четенето на книги. Аз много обичам литературата, но много обичам и киното. Обичам от време на време да играя някоя компютърна игра. Обичам настолни игри да играя с приятели. И във всяко нещо може да се намери някаква артистична стойност, някаква история, нещо смислено, което те развива по някакъв начин, задоволява някакви твои потребности. Хората хвърлят вината за всичко върху устройствата, върху интернет, върху социални мрежи. Те, децата сега не четат, защото всички си имат телефони, седят в TikTok, дават си там сърчица, лайкове, не знам си какво и няма кой една книга да отвори. Първо, децата откъде взимат примера? Второ, кой дава достъпа до всичко това на децата? Ако едно дете в къщи не му е четено, не е видяло родителите си да чете, то автоматично израсва по такъв начин, че в неговата ценностна система, в неговата представа, книгата не взема никакво място. Тя не присъства в ранния му живот, не присъства в детството му, не значи нищо за него. Книгите са нещо, което съществува и на някои хора им харесва. Но аз не съм един от тия хора. Така че много е трудно да кажем какво трябва да направим, за да четат. Преди всичко трябва да им дадем пример. И достъп, да, и време да четат. Например, моята дъщеря обича да чете като цяло, но има толкова много за четене от различните си учебници за подготовка на учебния материал, че най-накрая, когато приключи с домашни и уроци, последното нещо, което иска да чете, последното нещо, което иска да прави, е да продължи да чете и да остане в къщи с още една книга. Тя иска да излезе навън, да кара колело, да се види с някой, да играе. Не можем да очакваме от децата, че ще растат забили нос в книгите. От нас зависи те да започнат да четат, а не от тях самите. Трябва да имат достъп, време, разнообразие от книги около себе си, добър пример от средата, от семейството, от родителите, от учителите. И също така трябва да бъдат ориентирани до известна степен да видят, че книгите не са само това, което ти предлагат учебника по литература. Книгите не са само това, което виждаш на витрината на местната книжарница, или не са само тези, които имаш в къщи или които виждаш в библиотеката. Ако търсиш нещо различно, ако не си намерил своята книга, продължавай просто да търсиш, не се отказвай, защото някъде там със сигурност има нещо, което ще ти завърти главата и ще ти хареса адски много. Просто е въпрос на време да го откриеш и би било глупаво да се ограничаваш да не четеш книги, понеже да не четеш книги е горе-долу същото като да не слушаш музика или да не гледаш анимация или да не обичаш да разглеждаш снимки на красиви места. За мен е странно, когато някой не чете, но също така, виждайки деца, които не четат, знам, че не са те корена на проблема. Проблема се корени другаде и трябва да сочим възрастните с пръст, а не децата. И да казваме каква е днешната младеж. Вижте какви са родителите на днешната младеж и тогава. Ненко Генов е и учител. Има какво да ни сподели и за образователната система в Полша. Много интересен финал на разговора с него предстои. За работата с децата и техните родители в училище. Ненко Генов има какво да сподели и там. Работата с хора ми се струва, че от година на година става все по-трудна. Не знам дали понеже аз ставам по-възрастен и разликата между поколенията започвам, може би, да я усещам една идея повече и си казвам, какво се случва с тия хора, бе? Или пък наистина от година на година просто
започват да падат все повече и повече норми и да има все по-малко и по-малко уважение към учителската професия. Но пак не искам да генерализирам нещата. Срещал съм и фатални случаи, срещал съм и прекрасни случаи, които ми дават много надежда за бъдещето. Човек някой път се отчаива, примерно имаш един дълъг ден, в който си се сблъсквал с хора, с които е трудно да се комуникира. Се случва след това, примерно на следващия ден, да имаш урок с някой страшно интелигентен млад човек, който ти научаваш неща от него, вместо той от теб понякога и ролите се обръщат и това е прекрасно усещане. Така че не искам да казвам като цяло с какви деца, понеже всяко дете си е индивидуалност и всеки случай е индивидуален, но ако мога да кажа с какво ме сблъсква работата ми като цяло, виждам, че образователната система става все по-неадекватна спрямо младите хора. Струва ми се, че има нужда от някаква генерална промяна, някаква революция в образователната система, тъй като достъпа до информация в наши дни е съвършено различен от това, което е било преди 2 десетилетия. Сега и мотивацията в тези деца е съвсем друга. Вместо да се съсредоточаваме над фактология, трябва да ги учим да мислят. Не е важно да помнят толкова дати, колкото да анализират случки. Не е толкова важно да помнят много информация, колкото да са в състояние, ако тази информация им потрябва, да я получат и да знаят как да я отсеят, как да я използват. Защото папагалския метод на учене е много грешен и е загуба на време. Днес го помниш, утре минавате на следващия раздел и вече паметта ти го изтрива и освобождава място за следващото нещо, което на теб на този етап от живота ти се струва безсмислено. Така че важно е преди всичко те да станат хора, да станат добри хора, да си изградат някаква ценностна система, която не е базирана на повърхностните удоволствия и на първосигналните реакции, да се научат да бъдат добри един към друг, да се научат да мислят с главата си, да поемат отговорност. Това е нещо много важно. Някой път гледам ги, седят едни такива унили, скучно им гледат през прозореца, а моята работа е, например, да си изпея, така, образно казано, моята работа е да си изпея урока. Обаче, ако имаш един ученик, който е решил, че това, което ти говориш, не го интересува, как ще го убедиш, че е обратното? Понякога не можеш да го убедиш, понякога трябва да мине време и може би ще излезе прав ученика. Наистина тези неща няма да са му от полза, наистина няма да му трябват. Или пък ще дойде момент, в който ще си каже, да, сега имам нужда от това нещо, жалко, че не го научих на времето, трябва да се стегна и да наваксам. И аз съм казвал на ръководството в училището, казвам им, според мен би било много полезно и тук, ако имаме, нали, както има дворче, училището, би било много полезно, ако има една барачка с лопати, косачки, четки и кофи с боя. Не иска да учи, не му е интересно, нека иде да окоси двора. Нека да иде да прекопае там дръвчетата, около дръвчетата. Или някаква физическа работа да извърши. Ако реши, че му харесва, нека да прави нещо с ръцете си, нека да не си губи времето и да не скучае. Децата в училище не се учат, например, на много практически неща, имат страшно много теория. Ненко, ти и семейството ти, как поддържате връзката си с България, въпреки че сте в Полша? С това да завършим разговора си. Връзката с България, тя няма как да не се поддържа, тъй като семейството ми е в България, роднините ми са в България, приятелите ми са в България. И за мен тази връзка е много по-силна, отколкото предполагам за останалата част от семейството. Моите деца, когато дойдат в България, са основно с мен, понеже те нямат някакви приятели на тяхната възраст, с които да се виждат редовно и да умеят да си поддържат контакт. Но връзката с българската култура, с български език, аз им говоря на български, откакто са се родили. Майка им говори на полски и те си усвояват естествено и двата езика, тъй като детския мозък, той е като една гъба, която е в състояние да попие много и да се разширява с времето, попивайки всичко, до което има досек. Така че за малките деца гарантирам,
няма никакъв проблем да научат и два, и три, и повече езика наведнъж. Въпросът е, че тези езиците трябва да ги разграничават. Не може да се смесват езици, да им говоря ту на полски, ту на български, ту на английски, това няма да се получи. Но тъй като аз им говоря само на български, те нямат проблем да говорят на български, да четат. Голямата ми дъщеря, която вече нали, чете, пише и така нататък, си чете на български, пише си на български, там с роднини в скайп и така нататък. Вкъщи е пълно с книги на български, имаме филми на български и така нататък. И при всяка възможност си отиваме до България, да се видим с роднини, да си починем, да празнуваме някой семейен празник или нещо такова, чуваме се редовно. Контакта го има, връзката я има. Също така винаги се хвалим, примерно, че когато има празници такива религиозни, които се разминават, православните и католическите са на различна дата, примерно както тази година Великден, католическия Великден беше една седмица преди православния, празнувахме два пъти Великден. Веднъж по полско, веднъж по български.